На финала на предаването нещо любопитно. Лили Иванова с нов видеоклип заснет по време на концерта и в Античния театър в Пловдив на 11 септември тази година. Песента е "Този свят е жена" по уникалните стихове на Мартин Карбовски. Да се потопим в атмосферата. Цигански пътища в края на лятото дълго ще водят очите ти. Слънце и вятър сменят местата си и се усмихват на фото любители. Смахнати чайки луди по залеза, някого викат неистово. Детски лица, ала пясъчни замъци, вярват и молят за нещо измислено. Още хиляди ноти и хиляди думи, горещите плажове тихо ще скрият, посветени на толкова просто безумие. Този свят е жена, морето е нейна стихия. Слушаш Лили Иванова и настръхваш. Видяхме много лица в този клип и ще ги видите, ако гледате целия. Разбира се, той ще бъде в интернет, което пък е реверанс на Лили Иванова към публиката, за което тя казва, че без нейната роля, без ролята на публиката, нищо не може да се получи. Изпълнението на песента в клипа е наживо. Следващите градове, където може да чуете уникалната Лили Иванова, са 18 октомври Арена Русе, 20 октомври Дворецът на културата и спорта във Варна, 27 октомври в Благоевград и 22 декември в София. Сега е ред на Деси и Сашо в преди обед с всичко любопитно от тях до обедните новини. А ние ще се видим утре в 6:30.